take me. И здравейте хора, днес отново правим реклама на момче. Това е DayamBG Gaming. Сега ще ви покажа какво той снима. Има 27 абоната за 6 дни, което е добре. Така, както виждате редовен, това са 12 клипа за 6 дни, което се очертава по 2 клипа на ден. Да. Снима на Clash Royale главно, но това е млад канал, за сега само това снима, разбира се, бъдеше нещо, може. Така, ето, топ 5, ето топ 5 поредица, топ 5 най-добрите легендарки. Линк за канала му ще има долу в описанието. Между другото, сега искам да ви питам едно нещо. Отгоре ще ви слезе анкета. И ви моля да гласувате дали да искате на игри за телефон, браузърни игри, като Triviador и нещо от сорта, или обикновени игри като Лига, Paladins, е възможно и CSGO. Само моля ви гласувайте. Линк за канала на това момче ще има до описанието. Моля, помогнете ми, има 27 абоната, да се разшири канал му още малко, им 5 по абонати. И това беше всичко, дано съм му помогнал. Дано на вас той да ви е харесал и това е.